Vete hola. Opa. Dale, te hola. Yeah. Babushka. Vete hola, neskadayan babuto. Neskadayan babuto. Da. Fa. Isto. Dayan sus babuta recurso. Тъпата гнусна баба. Тето ти му си не видя на никой никъде. Колко пас. И аз това кога направя? Ти се оставях ли? И коми... Малко вулкани дадени. Скапани тощения. Тъй, отивам да викам моята